Първият самолет, който е част от поръчката на Бахрейн, се очаква да бъде произведен това лято. Робинсън бе категоричен. F-16 Block 70 наследява най-добрите черти на F-22 и F-35. Радарната система е съвместима на 90% с софтуера и на 70% с хардуера на F-35. С напредъка на технологиите ще продължим тази съвместимост между F-16, F-22 и F-35. Характерното за този радар е, че успява да локализира противника от по-далечно разстояние. Той дава възможност да бъдат следени много на брой цели и мишени и съответно да се вземе решение с какво въоръжение да бъдат поразявани едновременно. Тази система дава и възможност мишените да бъдат изобразявани синтетично и при дневна светлина и с нощно виждане. Това означава, че българските пилоти ще могат да следят мишени както във въздуха, така и на земята. Кабината на самолета, който е предложен на България, ще бъде много по-ергономична и с много по-добри възможности за реакция, лесно управление на машината и безопасност в критични ситуации. F-16 Блок 70 ще разполага с система за сигурност, която ще предотвратява сблъсък с земята в случай, че пилотът е изпаднал в безсъзнание. Пилотският член пък ще бъде оборудван с софтуер, който ще дава пълна информация извън борда. Самолетът ще има много по-голям пробег, тъй като резервуарът му е по-голям. Продължителността на живота на F-16 Блок 70 е 12 000 часа, много по-голяма от спрямо тези конкурентни на Lockheed Martin, която е 8 000 часа. Ако правителствата на България и Съединените щати постигнат съгласие в преговорите, пакетът за страната ни ще включва както въоръжението, така и изграждането на инфраструктурата, обучението на пилотите и обслужващия персонал. Предвижда се ремонтът и подръжката да се извършват в България. Обучението на българските пилоти ще отнеме една година, като в последните три месеца те ще бъдат обучавани да обучават своите колеги, каза Робинсън.